Иназума 11. Анимето, което запали повече от моите набори, че даже и по-големи към футбола и накара дори хора като мен, които принципно не харесват толкова футбола и даже аз 70% от правилата на футбола не ги знам, малко или много да го харесват и дори да се опитват да го спортуват. И макар че аз никога не съм бил толкова голям фен на футбола и винаги да се предпочитам бойните спорта, примерно за мен си, няма как да отрека, че с удоволствие бих гледал футбол, когато става дума за Иназума 11. Много от нас със сигурност помним легендарния Аксел Блейз, Марк Еванс, който никога не се отказваше, гениалният Джуд Шарп и както и абсолютно всички други персонажи, които имахме. Със сигурност помня момента, когато бях малък, когато с момчета се опитвахме постоянно да пресъздаваме техниките, които видяхме в анимето, като разбира се главните бяха Огнено торнадо. Той е хвърли напред! Блейз пое топката! Огнено торнадо! Огнено торнадо! Торнадо драконов грохот. Драконов грохот! И ръката на Бог. Шегуваш се. Това е легендарната ръка на Бог. На Бог, в някои случаи ръката на Маджин и беше буквално пълна щуротия. И дори примерно когато големите идваха да играят с нас, буквално те се биеха топката на боц, заряха ни с вратата и просто крещяха драконов грохот. Ей, това бяха незабравими времена, честно ви казвам. Но може би най-незабравимия момент от анимето, поне в България, е факта, че в последния 26 епизод от първи сезон чуваме как ние успяхме! Отиваме в училище и ще им покажем запис от невероятната ни победа! Чакайте, как така гимназията ни вече не е там? Какво е станало? Кой го направи? Следващия епизод на Иназума 11. Извънземните са тук! Тази игра е забележителна! И това следващият епизод така и не дойде в България. Наистина. Което беше пагубно и след като аз изгледах втори, трети и малко и след това от Иназума 11 Go, бих казал, че България изпусна златна ера за Иназума 11, понеже в България сме видели само тия 26 епизода, не видяхме как се развиват по-нататък, не видяхме как биха звучали, примерно извънземните на български или да знам, някои от националните отбори в трети сезон. Много неща просто не успяхме да видим. И няма как да отречем, че когато ние бяхме малки, просто да кажеш Иназума 11 веднага ще сетиме. В момента децата гледат Булок и мислят, това е най-доброто футболно аниме. Докато ние знаем, че всъщност е Иназума 11. Тъй като сега успях да ви припомня малко за това велико аниме, което го даваха в България и въпреки, че гледахме само първи сезон, сигурно ще остави просто на много хора в сърцата. Искам сега да си поговорим за един персонаж, който така и не видяхме, нали, да го излъчат в България, понеже той участва във втори сезон. Но, за щастие, ето този наш приятел качи втори и трети сезон, преведени на български и успях да се насладя на горе-долу български език на това велико аниме. Братле, обичам те. Лово за тебе. И буквално, ако искате да изгледате двата сезона, които не ги даха в България на български, отидете, чекайте му канала и живейте си детството. Днес ще си поговорим малко за Фубо Киширо, или както му е преведено името Шон Фрост, който, както може би повечето го знаем, които сме гледали втори сезон, той е нещо в началото като заместник на Аксел Блейз. А за тези от вас, които не са гледали втори сезон, Аксел Блейз в по-голямата част от втори сезон, или поне минимум половината, не участва. Причината за това е, че сестра му е заплашвана, че ще бъде убита, ако той играе. Нека накратко да ви дам малко контекст за сезона и направо да запутваме към персонажа. Във втори сезон всички клубове в Япония започват да бъдат унищожени от някакви извънземни, които унищожават футбола и Иназума 11 се опитва да ги спре. Обаче видиш ли, те са толкова силни и през това време дори пращат извънземни да заплашат Аксел Блейз, че ще убият сестра му и дори отвличат, ако той се опитва да попречи на техните планове. И точно за това той напуска или по-скоро, нали, е изгонен от отбора,
Като след това го виждаме как се завръща, след като сестра му е в безопасност и като цяло семейството му. Но през това време, когато Аксел Блейз е изгонен от отбора, отиват да търсят нов играч на име Шон Фрост или Фубуки Широ. Аз лично ще го викам Фубуки, понеже така съм го свикнал вече. Това, което става, е, че те отиват в училище, където търсят легендарният играч, който казва, че има легендарни умения като защитник и още по-легендарни като страйкър или ST. Съжалявам да гледам футбол, но нали, като нападател един вид. И има всякакви слухове за него, че дори успява да победи мечки. Буквално пича може да се бори с мечки. И докато те тръгват към въпроса от Даскал, виждат едно момче да мръзне в сприхата и му помагат да го закарат. Като през това време караваната, видиш ли, засяда за секунда в стега и това, което става е, че те са нападати от мечка. Ти да видиш. И това, което става е, че момчето излиза от караваната, приспива или убива мечката и се влиза в караваната и те го оставят буквално в един път, те го питат, сигурен, че ще може да продължиш насам. И той казва, че той ще си намери пътя и че трябва нужда да се тревожат. И буквално след като те тръгват, го виждаме как той просто върти топката и си прави цяла пътека от всичкия този сняг. И след като те пристигат в Даскалото и те питат за Фубуки Широ, те казват, че той не е пристигнал и когато той пристига, всъщност вижда, че точно това момче, което те са оставили на пътя и буквално пича може да си спести като цяло и с цялото ходене към това Даскало. И това, което става е, че треньорката, точно така треньорката, понеже в втори сезон треньор Хилман не е треньорът на Иназума 11, треньорката иска приятелски мач срещу техния отбор, за да види уменията на Шон. И Аксел през това време е вбесен, понеже за него главният нападател, видиш ли, си остава Аксел Блейз. И за да докаже, че никой не може да вземе неговото място, просто иска да допусне Фубуки да влезе в отбора. И това, което става е, че Иназума 11 играят срещу техния отбор и виждат колко всички други са слаби, но когато видиш ли Шон е на терена или Фубуки, как казах, ще го викам Фубуки, когато Фубуки просто на терена, не може да им вкарат гол. Буквално Кевин дори накрая стреля с драконов грохот и стрел му е спрямо просто ей така. И след като в началото играе като защитник, другите го мислят в началото като защитник и след това изведнъж просто когато Кевин се опита да му вземе топката, това, което се получава е, че той буквално просто си мърда леко шала и неговия характер се променя изцяло, като дори получава жълти очи и косата му се вдига нагоре. И неговите съотборници, като питат добре ли е, той казва, разбира, че съм окей, сега ще ви покажа тия идиоти. И от мил и дружелюбен приятел, който може да се говори с него спокойно, става изключително агресивен и импулсивен просто в играта. Като да удари някой с лакът, да види двама защитника наведнъж и с неговата легендарна техника вечна виелица да пробие ръката на бок и да вкара гол. След това, като се опита да вкара още един път, пропуска, но като цяло той побеждава две защити едновременно, плюс ръката на Маджи, но просто пропуска. И след като свършва матча, той се връща в своето нормално състояние, в което е тих и спокоен. Обаче странното идва, когато виждаме как просто една преспа сняг пада отгоре и той замръзва на място и просто е изключително стресиран, изключително парикьосан и ние не знаем за какво. Но той се присъединява към Реймон и им помага да победят, забележете, първият отбор на извънземните и ние разбираме, че те също са цяла академия с различни отбори и тези, които те са победили просто са ранг 2 и идват вече ранг 1, които са най-силните. Но през това време Фубуки даже помага на Dragonfly да овладее нова техника, нов изстрел и двамата дори стават доста сплотен екип, като двама нападатели на отбора. И това, което се случва, когато идва матча да играят срещу ранг 1 на извънземните, Фубуки изстреля своят невероятен шут, а именно вечна виелица. И това, което става е, че вратарят им блокира изстрела с една ръка. При което това до сега е нечувано, понеже буквално изстрелът му до сега не е бил спиран, а пък камо ли да с една ръка без абсолютно никаква техника. И в следващите епизоди го виждаме как той постоянно тренира и се опитва постоянно да става по-добър и по-добър, като го виждаме също буквално дори да си говори сам и да се кара със себе си и успява най-накрая да отбележи дори гол срещу този вратар. И след матча обаче той отново е изключително изнервен, понеже е разбрал, че след като той е вкарал гол, оня пич използвал някаква много по-добра техника и отново е спрял шута след абсолютно всички тези тренировки. И идва време просто за приятелски матч срещу един друг отбор на извънземните, в който той продължава постоянно да се конкурира, постоянно си говори сам и
Това, което прави е, че стреля изключително слабо и стрелът му буквално не става за нищо. И това, което се случва е разговор в главата му, в който буквално казват: виж, че никой не иска футболки, всички казват да подаваш на Ацуя, защото всички искат да стреляш. И това, което става е, че той по някакъв начин се пречупва и спира изстрелът на капитана на извънземните, който го вкарва в болница. И докато той е на легло и без съзнание, целият отбор е около него и се чуди какво става, и треньорката решава да им разкаже какво всъщност се е случило. И тук идва вече историята, в която ни се разяснява абсолютно всичко. Фубуки първоначално, когато е бил малък, всъщност е имал по-малък брат, с който са били, така да го наречем, перфектното дуо. По-големият брат взимал и спирал просто ударите на противниците и подавал топката на малкия брат, а малкият брат вкарвал голове. Едият е бил защитник, другия е бил нападател. Докато са отивали на матч, те двамата в колата като нормални братя си спорят, нали, кое е по-важно. И баща ми казва, че трябва да са перфектни, като те го разбират, че един вид трябва винаги да са заедно двамата, за да са перфектни. И когато се обещават, че са заедно за винаги, това, което се случва е, че от поредините се спуска лавина, която убива малкия му брат и родителите му. За щастие, Фубуки тогава точно в последния момент е избутан от колата и той успява да оцелее, но цялото му семейство просто е умряло. При което той успява да запази шала на своя брат. И това, което се случва е, че не след дълго духът на починалия му брат заживява в него. Тоест, Фубуки официално е вписан с развоена личността. И тогава всички осъзнават, че когато всъщност Фубуки е използвал своя изстрел, всъщност това не е бил той, а е бил починалия му брат Ацуя, който използва своята техника. И разбират, че като го карат постоянно той да играе с извънземните, това напряга двете личности вътре в него и постоянно те се конкурират. При което Фубуки решава да потисне своите чувства и да бъде полезен на отбора, като решава наистина вече да си стои само нападател и да оставя само неговия брат да играе. И това, което идва пагубно за него, е в следващия матч, в който той играе срещу този отбор. И това, което се случва е, че изстрелът му е спрян и то накрая даже отново с една ръка. И след като буквално капитанът и вратарият на отбора казва, чеデザムのドリルスマッシャーエターナルブリザードが破れた。なんだ今のは。もう一度だ。俺にボールを回せ。気になるようだなあいつが。そういうことか。シュートを決めてこそ俺はここにいる価値がある。いくら点を取ってもディフェンスがしっかりしてなきゃ勝てないよ。シュートを決めるのが一番かっこいいんだ。それじゃあ2人が揃えば完璧ってことだな。完璧？そうか。2人揃えばもっと強くなる。もっと強くなって完璧になる。完璧にならなきゃここにいる意味がねえんだ。エターナルブリザード。ワムホー俺は完璧にならなきゃならないんだ。なんとデザムあのエターナルブリザードを軽々と片手でキャッチしてしまった。そんなバカな。楽しみにしていたがこの程度とはな。お前はもう必要ない。той вече не мога да го забавлява просто. При което се случва ето това.必要ない。素人としても必要ない。敦也としても必要ない。じゃあ俺は何なんだ。
той се пречупва и буквално двете личности вътре в него се разпадат. Защото той в началото разбира, че неговите съотборници не се интересуват толкова защитника и решава да стои като нападател. И вижда, че вече нападателя не става и просто той се чуди кой е, какво е изобщо. И това, което се случва, е психически разпад, в който просто той пада на земята и буквално просто гледа в една точка и е целия замръзнал. И видиш ли, точно в този епизод се връща Аксел Блейз да спаси положението, разбира се. И след това се получават епизоди, в които той просто стои на скамейката, където изобщо да играе. И стигаме до финалния матч срещу Извънземна академия, в който те отиват на планината, за да отидат в тяхната академия и да се бият срещу тях, т.е. да играят футбол. Затова решава той да потренира малко с Аксел и като тренират заедно, Фубуки му разказва за своята история и когато той казва, че иска просто да бъде перфектен, Аксел го пита какво значи да се перфектен и той отговаря да бъда с по-малкия си брат, да бъда с Цуя. И това, което просто казва Аксел е, че дори никога той да не бъде перфектен, той никога няма да спре да се радва на футбола. И че ако толкова иска да бъде перфектен, тогава да се тренира сам. При което Фубуки отговаря искрено на своите чувства и казва, че той мрази да бъде сам. Когато идва време за матча, го виждаме как стои на скамейката и знае, че е нужен на своите приятели и го е страх да играе, знае, че може и да успее да й помогне, но все пак решава да се пробва. И това, което става е, че нито щита му, нито шута му работят. И буквално той през цялото време се старае да бъде перфектен. Буквално по време на матча сменява от едната личност към другата изключително бързо. И буквално той накрая стои във ъгъла и се чуди какво става и нашия Аксел Блейз класически решава да го ритне с топката. И Аксел му казва, че той няма проблем да се проваля, но стига да дава всичко от себе си. Обаче не може да прости действия без мотивация. При което му казва, ти не чуваш и техните гласове и Фубуки когато се чуди какво става. И когато му подават отново топката, той всъщност разбира, че когато рита топката, всъщност той с всички свои приятели, че вижда, че не е сам. И това, което се случва е, че той скача във въздуха, разбираш ли, и разбира, че баща му не е имал предвид винаги да е с брат си, за да бъде перфектен, а да се бие редом до своите приятели и винаги да се старае. При което малкият му брат отговаря точно така, братко, вече не си сам и нали, че вече няма нужда от него и той просто фаща, хвърля шала и това, което се случва е, че само вече Фубуки си остана и просто прическата му се променя и вече прическата му е като тази на почелия му брат. При което вече Фубуки не е нито защитник, нито нападател, а е халф. Като дори създава свой собствен изстрел, който е после дори от изстрел на почелия му брат. Отделно създава и по-нататък втора своя защита. Като им мисля, че просто тук вече го приключва цялата история до този момент, в който просто той разбира, че вече има приятели, че няма за какво се безпокои и оттам нататък вече всичко, според мен няколко повече да се каже за него в трети сезон си участва както винаги, но просто вече според мен неговата арка приключва тук. Фубуки за мен лично е един от любимите персонажи. Не заради стилът му, не заради изстрелите му, не заради каквото и да е друго, а заради самата му история през това, което преминава. Понеже, вярвате или не, буквално на абсолютно всеки могат да му се случат подобни неща. Има доста спортисти, които са загубили семействата си, не само спортисти, хора успешни във всякаква кариера, дали ще са актьори, дали ще са музиканти, хора с травми и какво ли още не. И както има доста, които не могат да ги преборят, така има доста, които и успяват и постигат невероятни неща. И лично според мен точно това е важното за този персонаж, понеже даже ние след това го виждаме като, мисля, че като треньор и виждаме момче, който буквално даже е наследил неговите техники и какво ли още не. Нищо, аз просто изказах неговата история, исках просто да разгледаме дали през какво е преминал, през какво му се е случило. И според мен наистина е важно да видим за този персонаж, че въпреки цялата загуба, която е изпитал, ако имаш правилните хора до себе си, нещата може да се оправят. Ами това беше видеото, надявам се да ви е харесало, ако е така може да харесате, да се абонирате, всеки други глупости, продължаваме нагоре и очаквайте още и още различен контент.